А какво става тук? Айде. Айде. Слепчет. Много далеч. Еми, труп паса, но той беше пати в труп паса. О, шит. Трябваше се сесна с да се спина. А? Невероятно. Това е вързия. Да. Найс. Е, това е когато се подава на време. Изи. Добре, финтро. Мога да тичкам топ. Няма как, какво става? Какво да се, виж го, виж го. Взимете ме. Свиш нея. Не му влизи, не му... Пази другия, бе! Е, как? Той дойде сега, никой не го говори на бати, бе, четирима души. Ти трябва да го посрещнеш, ние сме на други. Е, вие сте на други, бе. А си сега да го остави това, бе. Е, какво? Ма не... Как не? Тук правилото става да сега нещо не е как трябва. Не мога му се доверявам. Трябва да го маркираш. Това ще си дено и си го дърчиш и това да си го дърчиш само. Ах, така. Те са басна, зе. Фантастик гол! Амазинг пас! You know how to handle the ball. Не разбират то. Опа. Да. Е. Що на него тогава? Оли е ми на паса. Е, не. Получи, той не... Получи, той не е за топката, че... 4-1. Капкарт. Края на по време. Дай, вземе. Бото ми направи ти такова да си. Ей! Дай, шо? Дай ми да. Не, не. Ей! Ей! Лико. Оф. Ще посинем добре, да. This is our chance.
Е, как? Аз вече пуснах клавиатурата си. Да. А то как се прецака да беше тича? Виж ги това. Това никога не е било. Е. Бъде так. Е, не. Не, куцка. Стигна! Не бе, как му се фърляш, брат? Добре. Ооо. Дъни, дъни, дъни. Найс. Къде бе? Той не иска да празна с отбор. Ех. Ела тук. Майс, тук. Достатъч. Напускам. Не бе! Паники ти големи. Еми, аз винаги ти... Назад ти пас. Сега спокойно, спокойно. Вързваме. Не. Тис, тис, тис. Добър. Не. Ай, тич, тич, тич. Уоооо, what the fuck? What the fuck? Каща гадна. Добре, че скочи, иначе от оправив нямаше да го вкара това. Е така е. Добре, че направиш пагат това. Той ще отдаш го контролира пагат. Ако беше прав, нямаше да го вкара с колкото. Пак града си. Ех, тоя черпогашни го. Да. Найс. Пълен обрат. Да. Дивихме се, дивихме се, ако аз съм бил. Той бота повече им помогна, отколкото да им пречи, така че. Да, той ми направи три такова само. Да. Три такова, те са автоматични. Преса. Толко пак пресентират на тези шоти. Да, бе. Уда. Не. Как е бис? Една лека. Отскок. Yes.